Господине, как се казвате ви? Бойко Димов Маринов. Предния път открих, че имате камъни в жлъчката. Да, беше нагъната жлъчката от камъни. Знаехте ли, че имате камъни? Не. Тук ги открихме. Да. Колко камъни изкарахте? Доста, така половин шепа сигурно. Половин шепа. Да. Имаше големи? Най-големите бяха, първоначално най-големите бяха колкото ногтите на палец. Да, значи около сантиметър. Да, ама може и повече да бъде. И повече. Да. Зелени. Мекички такива бяха. Ете, умекват, да. Може да бъдете, тя умекват. Бе още втори път, като пих нали, билките, почна да ми бъде много тук стомаха и почна да ги свалям и... И ги видях. И ги видях, ма те много, да е страшно. Много камен. Добре. После олеква, сега ще работим да доискараме камъните от бъбриците, да ги стопиме. Те там ще се стопят. Добре. Благодаря ви много.